Здравейте хора, в днескашното видео ще играем с моя приятел Тишо. Тишо, я кажи нещо. Добър ден. Той е много умен човек, но за малко ще направи Виктория сега и каза, че ще ми даде хронката си, а той даже не направи Виктория първо на първо. Второ място съм на Виктория. Пускаш направи вид. Веднъж искам да бъде на... Искам веднъж да бъде на... Няма табутка като преди, брат. Моля те, искам само този път да сме публик, моля те. О, добре. Искам винаги да сме публик, аз обичам публика, защото има повече хора. Ама моята бутът. Не ми пука, че има буда, то даже е по-хубаво, защото ти става още по-трудно. Кой пука, че е по-трудно, аз съм ви дам с вчера гледах. То е по-хубаво, разбираш ли? Това малко е много по-рибо. Стоя. Bro, what the hell? Тишо, Да. ти си много добре. В кавички си много добър, в кавички си много добър, брат. Най-накрая влезнах, бе. Аз трябва да внимавам да не попадна с някаква жаба. Знаеш ли що? Защото пропаднах като истинска, защото приключих крепене на цяна. Тишо, къде си? Тишо, може ли да слезнеш? Тишо, може ли да дойдеш до мен? Добре си, малко Као. Као, тук съм, Као. Као, спри! Као, ела при мен. Къде си? Тук съм. Дома! Домата! Само ти, тук и ти! Не трябва с спринт! Откъдето да ти показах. Ела. Направих го. Добре, аз се върши. Това е много просто, даже. Као, да следвам. Аз знам всичките шорткотове. Да знаеш. Една шкритка така. Тишо, чакай, аз също не съм никъде. И тук така. Не, това не мога да го мина. Чакай, сила. Още там ли сила? Да. Минаваш ли това после? Много ми лаги. Ще ти лаги, бе. Казах, че да не ти лаги играта. Ама кой ти казах? Къде си? Аз също не знам даже къде си. Аз буквално съм част, където умрях преди мъничко. И тогава съм вече на една минута. Ти? Не! Лагна ми падна! Карай, ще го минеш. Аз не знам дали ще лаги батъл, бе. Кое? И после като по статуята. Как да се кача по статуята? Не по статуята, влез до статуята. В това синито. Влез към брат. Защо? От начало го влез. Тишо! Да. Вие на кой играете? Милион 20 минут? Я ще играем това. Као ти тук и ти. И после и така и така. Едва го минах това. Браво, Као, за първи път ми даш нещо. Не! Лагна ми, брат. Лаги! Ти лаги пак. Не знам, много лаги. Алекс, ще може ли да играеш? Алекс вече джойна. Аз съм до никъде. Ти ще пасите с тревари, бе. Да, къде се вкара? Тишо, откъде трябва да влезе? Алекс, сега ще обясня всичко, защото падна. Алекс, тук съм.
Ела, Добре. ти не опри си на паркурите. Аз съм почти. Алекс, не опри си на паркурите. Не. Аз съм. Що ме изчакваш? Алекс Влизаш тук и ти лечиш. Алекс е по-добър от мене, даже бе, брат. Аз съм пълен нуб, да знаете. Бат, аз съм вече на сезон 2. Браво. Вие сте в началото още. Преди там още. Аз съм до никъде, брат, ако не знаете. Аз то мап съм го минавал вече, така че. Аз фанам. Аз трябва пак се качам. Защо? Еми да, трябва като стигнеш малко нагоре си глайдваш. До сезон 1 където пише. Да. Да, Разбрали? аз за пореден път падам. А камо аз не съм паднал веднъж вече. Аз вече падам за 100 път. 100 път. Хора, как да малко добре. 100 пъти вече Аз съм на 133 метра. Хората откъде трябва Не, да бе, бъдат. брат! Що толкова сладки? Season 1! Бат, ти на испански ли говориш, бе? Season 1! И така, нататък къде трябва. Маля за малко умря. В сезон 4. Къде се ходи на сега на така? Трябва отгоре да минеш. Да, Аз ми лаги много, брат! Еми ще ти лаги, защото компютърът ти е ужасен. Я не ми обиждай компютъра, защото е над 1000 лева струва. Можеш да струва сега Сега да 4000 лева, бе. съм да тръгна и така. Майко? Не ми лаги. Аз сега го нямам това. Брат, без помощ. О, това ми е любимата част. Хора, не паднах на най-гадното място. Аз съм на 3 вече 400 метра. Аз съм една минута. Вие на колко метра сте? О, мага! Брат, аз съм 149. на 132 и едва много се страхувам. Ей, сега за малко щях да падна. О, Не! Що скачвам двойно и скачам от това? аз направих най-голем и труден шорткът в играта в момента. Не! Пропаднах. Само спокойно аз падам. Пропаднах! Гледай, що ти те пътъщават! Ти ще ми падам. Аз ще ме изприбаря пак, бе. Чакай, ти ще се Вие сте някакви нубове. А ще ме изприбаря. да изчакам. Майко, не знам къде съм, хора, не знам как стигнах едва до тук стигам. Барт, аз сега ще изприбаря да каляме. Майко? Окей, добре, за сега. Аз съм вече почти до тебе. Аз те виждам. Ого, това в началото е най-лесно пора. За тебе, знаеш къде е най-лесно, бе, Александре? Добре, какво смисъл? При тебе най-лесно е като паднеш. Добре, ти какво съм се направил, че ми се наруши? Барт, ти си много слаб. Ти си по-голям нуп от Калян. Знаеш ли що? Защото Калянта лъджи. Може би настигна. Ей тук. Не! Не! Не, що Ще ми пусти лагна, контрола. брат? Що ми лагна искате, толкова дайте много? на чата, Само бе. как ми лагна! Чуш само как ми лагна сега. Бях едва там и ми лагна. Као, дай работим заедно с Алекс. Хора, аз съм до никъде, показвайте ми всичко. Аз ще ги изчакам, като съм добър. Хора, приятел. показвайте ми всичко, защото съм много зле. Аз съм по-зле от тебе, бе. Алекс, аз спри на място. Аз съм спрял и чакам. Аз съм... Добре. Не, брат! Чишо, аз съм до никъде, разбираш ли? Това ми е много трудно. Аз левкам. Що? Ти шо? На какво си играем? На Огнилият чаптър 1. Наистина ли левкаш? Да, не е. А ти ще подаваш коя игра ще Колко за мен?
И коя за мен ще бъде волта? Аз никога не съм пипал волт. Да. в Честно, кавички. волта е за мен, защото Калян никога не е пипал волт миналия сезон. Не, какво ти казвам? Аз този сезон даже не съм докосен. Тишо! Ало, Ей, просе. Къщата е моя! А за мен е кое? волта е за мене. За мен е и Да, това е остатъка. вярно нещо, да моето е за За него. мен са колите. Остатъци. Не, за мен са ламборджинитата. Ей, имам лембо. Искам Ама чуш да Николай. ми даде собствено лембо. И взимам остатък. Дайте ми лембо и Да, на взимам. остатък. Знаете ли, че Защото ако днеска ти видях... плащат колата, Аз днеска видях Ламборджини, брат. Кой не е виждал аз съм лембо? Ламборгини, къде аз съм Ламборгини, ман? Айде бе, Аз днеска заредено. видях Ламборджини, ако не знаеш. То ми е заредено и не ми дава да влезна. Ето, влезе. Ако много сме заедно, бе. Ти в момента падаш. Да, знам. Волта е за мен, волта е за мен. За мен е лембото и магазините. За мен са остатъци. Тишо, аз отивам да вземам нормалния Накрая, като един нормален човек ми дава глайдер. За Калян и Алекс са нормалните честове. Аз чувам, Трябва че да... само да ми интернет. Ето има един. Натирай, баба, брат! Човек ли имате? Не! Бот, о, лила фея. Тишо, на мен от нормален чест ми се падна лилаво оръжие, да ти кажа. Не. Нормален чест. Аз нямам едно оръжие, вече си имам. Амо. Това е за мене, благодаря. Волта е за мене. Чала си от картата и ще го изоставя. Елате, бе! Добре, идвам. Аз Елате да отворите моя син чест. Аз не мисля. Ако има два, знаеш, че са за тебе само. Втория може ли да ми има два? Не! Аз моята кирка е обувка, за мен е Добре. нормален чест. Пати дома! брат! Благодаря. Мама, че ми... We are bright boys! Има bright boys! Време да пия, добре ми грецата. Златото е за мене. О, мага. Злато. Хора, ще не да потрошим целия волт! Да, Алекс, я влез в волцата. Нямаш право да излизаш. Официално сте тапнати. Не за винаги. Който може да еди да знам. Вече Алекс, няма не волт! Супер. We are bright boys! Влиза в другата ви количка. Тишо, изчакай. Карай, Тук е као. Алекс, тук е као. Добре, просто следвайте ме. Защото там е рихона. Да. Моя мама. Тишо, идвай. Хилмай кола. И тръгвайте. Айде да си Тишо, идвай. Аз съм с тези двамата пичове. Що? Защото ти караш ужасно. Ама, преди малко аз не карах. Аз да чаках тебе. Нима стреляй, бе. Тишо, имам чувство, че ма мразиш. Не, електрошок
Као! Добре, че си пазя една. Као ще телепортна! Долу. Да, цяло ясен. Друг път ще телепортна! Да. Еми, ако искаш, брат. Алекс ще чака подарък. Да. Той скоро ще дойде, вярвам му, че ще дойде скоро. Има кола. Скоро има кола. Атака! Електросмокните му колата, давайте кала! Банана! Ще те пусна! Кала! Електрошокме колата му! Нямам! Няма да яд. Тръгвайте! Стреляй! Нямам брат повече, този ми беше. Хора, остава да бъде! Чакай, много бързо ще влиза. Чао! Бай. Хора, имам банан. Бай. Добре, тишо! Хора, буквално стрелям във въздуха хората да набитат. Хора. Моля патрони за яд. Патрони за яд, тук ми. Кой е яро е? Аз не знам кой е яро. Моля ви яд, което е като моите плацове помни. Лева! Тръгвайте! Ма няма гориво! Ало, баксала, къв си ти, бе? Аре, парцало! Как ме се клапса? Какъв са мислиш? Ало, бе. Остай го! Ето, ако някой иска лила, ти не я. Батата! Ти ще искаш ли го? Дай ми го, иначе нямам ти приятел. Ти ще това те питам, бе, човек. Лъбал са ня балан. What? Имам легендари снайпер. Дай го веднага, иначе ще банна за винаги. Наистина е легендари. Да. Учинявам ви се. Ти ще, защо ме стреляхте? Нарочно ли? Не. На шегичка. Ще се разпада. Умирай! Тишо, дай ми патрон за снайпер малко. Някой има ли патрон за снайпер? Аз 34. Чао. Някой има ли Някой патрон иска за снайпер? ли 34 патрона? Да. Бам! Тан-тан! Но ти благодаря за твоя лицето. Кари и снайпер. Хора, Снайпер! си да бягаме. Хора, чуйте най-новата дума. Снипер! Там отгоре! Давай, бай! Отгоре, що е? Хора, що е? Не трябва с Алекс слезе, иначе аз съм ти приятел. Не, оставете го, защото горе. Да, играем гореница. Той къде ли е? Ето хора! Хора! О, мага! Във въздуха! Аз го убих в колата! Хора, без оставете. Защото ми даде лилак не ми се. Under the ground. Хора, може ли помощ? Хора, ще наема бот! Хора, ще наема бот! Може ли помощ? Може ли помощ, хора? Ще наема бот! Ще те спасим после, Кава. Ала бот!
бот! Имаме бот! Страх ме и ми лаги. Мъртъв! Бялсос! Бялсос! Кой Първи си хил. такива битки? Не, брат, нямам шанс! 3 на 1, какво си мислиш? Аз после не мисля, бе. Усмой! Калата се бие. Аз имам 5 кила. Най-много кила. 4. Кала, аз идвам за тебе. Ама аз спокойно се справям. Кала, идвам да те спася. Не. Помощ! Моля ви се! Идваме, Кала. Кала, идваме. Имам 0 ченс да оживея. 0 ченс. Имаш много шанс. Момент. Моля, Цаники, до теб съм. Ела! Не мога да дойда. Идвам, ма. Чао. Моя помпа. Ела. Моля те. Знак Бялсос! Мяускаус, браво. Много ти благодаря. Хора, аз имам медальони оръжие. Имам оръжието на хора! Тишо, аз имам оръжието на Сирварес. Ама аз имам Макс Алекс. Извинявай. Николай, Кала, идвайте. Не, Алекс ти не влизай. Кала, влизай. Изчакайте, ма! Ники, че дълбък си във въздуха. Тишо, Але! Бързо, кажи се, Николай. Бегай. Аз пия чайче, докато ми в колата. Сък. Аз се връщам към Алекс. Не, хора, видях оръжието. Да мен аз придържам митик оръжие. Ето го оръжието. Тишо, защо моята кола се бомба? Николай, чакай ма. Алекс, не. Бегай. Чао, приятели. Абе, чао. Апели, са! Вие не сте ме приятели, затова ми ме чакали. О, мати! Айде, бе, бабди! Айде да вземем една джуме. Чишо, по-натам, бе, аз не мога да мина. Аз имам на Сървърес оръжието, митик оръжие. Аз имам на сервис оръжие. Аз имам на кучето оръжието. Това куче оръжие! си хвърлял патроните. О, джипка, хора, айде. Бързо. Тишо, аз имам джипка. Не, Кала, влизай. Взимайте джипката! Бягай от Алекс. Хора, идвайте при нас. Към острова! Всеки си. Тишо! Тишо, защо не ме чака? Що си Тишо, ботка? стреляй го! Не! Бялка, положи се! Мое. Аз ще прибивам. О, тук свети ма. Има човек! Хей! Аз запазвам едно от оръжията. Оръжието на... Оръжието на... Някой иска ли ми го? Оръжието на... Тук бе, аз имам 2 оръжия на хора. Тишо! Аз имам легендари компа, чуден! Взимали птичка. Никой да не взима и тя два ще чита. Никой да не ги взима.
Тишо, чули да си имам легендарен помпа. А добра си митик помпа. Аз Добре. имам легендари помпа. Аз имам митик помпа. Следвайте. Хора, представете се да имате всички 4 педалода и накрая да умрете на второ място срещу някакъв дух, който дори няма оръжие. Да, наистина ще бъде много странно. И сме... Хора, тук има нататък един педалон. Медальона Оръжието е е за мое. мене! Оръжието е мое. Медальона е за мене! Аз Точно оръжието е мое. медальона е за мене, брат! Чакай това. Те къде са? Да тия тъпанари къде Ти са? ще отвори. Виждам ги и ги чувам! Не! Видях ги! По-лекичко! По-леко! Браво! Не, хора, хем! Да не убият хората, ей! По-лекичко! Хора, строй! Николай, строй! Кава, не! Кава, Не, браво, Ники, браво, много си умен. Аплодисменти! Направихме виктория! Имах само легендари оръжия. Ей, че аз имах само нищо. Ти ще може ли да не се говориш с мене? Како? Хайде да се направим на две групи! Аз и Чишо и Алекс и Ники. Не, аз и Ники и Као и Алекс. Аз и Чишо срещу Алекс и Какво? Калян. Тук сме на два отбора, лад. Трябва да се разделим хора. Хора, това е с Чимрамбо. Аз и Чишо. Вие няма да сте вие двамата. Аз и Ники на Алекс и Чишо. Да. Чишо, ние сме двамата. What the hell? Хора, погледнете картата. What? Това е Чимрамбо. Кала, къде изкачваме? Не, не изкачваме в кръга. Ние скачваме тука. Добре, гром кръга да обрете от зона и да Не, ние скачваме тука. Аз качвам с Чишо. Не, брат, не е честно. Ама вие знаете ли, че ние сме екип? Знаете ли, че ние сме екип, не сме отделно? Ние сме екип. Не сме екип. Всичките хора половината са нашите, половината са на другите. Да, ама няма ние си... Вижте, тук то няма никакъв човек, само ние ли сме? Не, има още хора. Не, само ние. Нали виждате те на сините точки? Това Те са са нашите. Чишо, изчакай, ма! Това са нашите. Достатъчно оръжие да знаеш. Чишо, изчакай, ма! Хора ще ме чакате ли? Аз съм с Чишо в отбор. Ама аз идвам при... Човек? Къв ти човек, бе? До мен? Ники, открих любимата ти помпа. Човек! Мога да кажа, че човек. При тебе ли? Сад! Мъртъв! I believe I can fly. Чишо! I believe I can fly. Чишо! Спална! Аз ли не спална? Да, пък тук аз се ли спалваш тук? Едно на едно, Чишо, това. Не! Томи, бяга. Зад мене са. Ей! Не, аз умрях. Аз умрях. Можеш. Ще се занимаваш? Човек го!
Какъв ужасен човек. Не знам. Ти ще опозли, че го върнеш, бе. Мъртъв. Браво. Аз имам текила. Що си най-добре? Човек? Ваша седи удари? Стига. Мъртъв? Чишо идва при тебе. Идва, защото така още му се респаунва. Ето ги хората. Хора, следвайте ме. Къв си ти, бе, брат? Николай, идвай! Хора! Абе, ей, бой! О, бе, Хисков, бе, Хисков! Хора, тук при мен има някакви ботки. Идвам. Ма това са нашите хора. Това са другите хора. Николай, да. Николай също е една от ботките. Аз не съм ботка, нали, Тишо? Мъртъв. Имам 6 кила. Тишо, аз не съм ботка, нали? Аз съм слаб. Но малко кило имам. Сада, бе, брат. Ура! Ме убил е! Аз добих на Алекса, извинявай. Кой ме уби? Николай, тебе те уби твоя слон, който си му пипнал гъза. Добре, пипни му го и че. Мъртъв! Идвайте в зона! Хора, аз имам 9 кила. Николай, ела при мен. Или аз да дойда при теб. Ти ще ти къде си? Аз съм при до Николай почти. Сай! 20 ако има снет на брат. Направо прекрасна работа съм. Бит! Хора, има! Ей, Чил, къде си? Хора, аз чувам при Николай. Чишо, чакай! Ей, Чили умя. Ела, Николай, ела. Ой, тук. Николай, ела тук. Тук има хора! Ей, кой ще пука? Аз съм 20 кила тук. Да, имам 20. Ето си имам 20 кила. Но сега ти малко кила. Ви двамата по един и 3-0. Ти ще оставя. Браво, наши! Ние тук сме наели някакви ботки. Не, това не са ботки, са истински хора. Николай, това са истински хора. Добре. Николай, чакай, аз идвам. Аз Николай, при мен. Идва, къде сме? Има, готово. Ида! Коли съм вида! Николай, следвам. О, what? Не, Чишо. Чишо! Мъртъв? Ок! Хелп? Ай, оцели го отида за 26. Къде си, Чишо? Добър ден. Николай, Пък сада, бе, брат! Николай, с 4 то, който те уби. Ника се, най-реди. Нали те много мъвучат, бе? Брат, те са Николай иска. Николай, очи на розовото. Къде е това розово? Виждаш го на ей тук. Ти ще види тук. Ида! Мъртъв! Чишо е мъртъв. Ето, бе, not AFK.
Който си ползва хак. Хора, еди да кажем всички от нашия заедно приятеля. Всички елате. Идва Николай. Аз съм до тебе. Успявам да дойда да знаете. Тук съм. Ето. Да ги видим сега. Благодаря ви, че дойдохте да ги убием. Ето. Ти са при мене. Мъртъв. Хора, Чопи. Аз съм мъртъв. Не, умри на бокска. Хора, елате всички на силото. Добре. Братле, за тебе на Skybase има някакъв год. Хора, да направим Skybase. Вие сте добри. Хора, ние кой свят сме? Хора, вие сте добри по нашите неща. О, брат, аз не постра нещо. Аз съм прямо от фолотейник. What the fuck? Хора, всички да отидат на силото, защото става си. Не, Бих някакъв гръб. Дай да бъдат подкрепи от 4 месеца, бе. Не. О, бих всякакъв който гледа кучета. Майката. Идвам. Айде, бате! Айде, да за кил. Браво! Чакай, че тук килва. Всички ме Хил us. Ето, за кил. Що ми се килва? Да, Александър винаги е виновен, да, точно за кил. Ти си виновен, така. Александър е... Само го бих за тебе. Не. Така? О, мама. Пазете се! Аз съм следствието. Не, брат, къде ма стрела? 10. 90 кила, хора! Хора, 90 кила. Те им трябва да печелят. Да. Реджи. Хора, идва капа. Давайте, Реджи! Хора, аз хапнах току-що почти цяла купа джиняс. Всички ли имам нашите хора? Хора, аз левкам 118 мрабил, чао. Не левкай! Много съм слаб. Алекс не левкай! Стой да... Колкото? Ти си готин! Чискам си. Ти си някакъв филм? Thank you! Па! Не говоря на тебе на коня, мате. Какво? Че ти си на паркур. В играта не съм чак наук. Хора, знаете ли, че като бях малък, едно момиче ме викаше вместо Николай Колай? Здрасти, Колай. Thank you, Калян Партух. Ти си Партух. Калян, т.е. Аян, Калян, Аян. Ready up. Ти ще натисни Реди. Да видя, че се ти реди, ма. Аз съм натиснал. Кофе това? Абе, остай го този да съм ахама. Алекс ми дойде, бе. Всички тука да натискат Реди и на теги. Още един път не гледа парк, ще го убил. I am the ready. Ма направо! Как ме изоставяте сам да се бия с 8 човека, да? Не мога да отида, че направих миналата игра 10 кула. Не.
Аз стилам играла през 21 кила. Няма как да си направя 21. Рекордът ти е 20. Как си направя 21? Те всички са... I am the pro, bro. I am the pro. Защо? Защо сме в полето? Скачаме Гимгейт. Пак ли сме сини? Да, ние винаги ще сте сини. Знаеш, че къде са нас май скочен? Хора, скачаме Гимгейт. Да знаете. Те скачат само гейовете. Гей си ти, брат. Ти си гей. И Чишо е гей. И Ник е гей. И ти. Искам моята да подарите. А ти къв си? Хора, аз тук що направих 11 кила. Аз съм направил 40. Аз направих 110. Това бъде наварите цялата таблица. Направил си 110 в кавички. Нали? Не направил си, аз съм 115. Аз съм безкрайна. О, мага! Повярвах ти. Аз моите килове така ги праха. Кър. Значи ако ти убиеш някой, пак ли ще събри като кил? Да? Мой чест! Хора, изчакайте ма. Какво ма зарязахте? Аз пия с Николай ракия. Гледай ги тия как се скатаха от мене. Все едно не съм им приятел. Као! Много Као, знаеш ли къде ми баща е две оръжия? Човек! Добър ден! Убий го! Браво, бе! Намерих си кука. Я? Я! Мислих си, че от миналата сезон куката. Николай куката от миналия сезон няма. Тя кучинка е за мене. Яка да плача. HLP. Я кажи коя да, яката певица. Николай. Благодаря. Певица. Запомни друг е мой. Който е на 50 кръг, може да е supply drop. Ама аз съм на 50 кръг и така. Та кучинка е за мене. Някой иска ли снайпер? Лилав. Чишо, дай ми я! Снайпер някой иска ли? Чишо, дай ми я! Да! Ако ми дадеш снайпер. Ето Ники, ето му, давай му този Лилавия. Заповядай. Дай патроните. Аз ти дадах на Калян. Имам 6 патрона, нямам 3. Бай ги след. Ходи да се прави друга. Хора, аз имам най-уникалните оръжия на света. Имам крила, едно зелено оръжие и трето зелено оръжие. Ники, що бягаш с крилата си? Аз си ги пазя. Майко, ние сме сини вече. Аз вече имам 3 оръжия на боговете. Как имаш 3? Да, едното. Имаме светкавица. Вижте, светкавица, криле и кука. Дай ми нещо. Дай ми крилата. Дай ми крилата. Брат, тук е буквално има нещо. Какво има, бе, да не дам да не да Николай слънция да... Да, си правилно. Добре, ще та се хилма, да покара бутон. Открих Джони! Остай! Къде ва влиза, брат? Удрям ти през дицата.
čas. To si slyšíš zpracicata, i zpracicata. To je večer, da sta pazara tu, ta. Има хора. И дали ли ще човек да се писва? Убава. Еди, паза чаче милоса и не знае как се стреля. Той стай се. Той ми взе мотора. Излезе с мотора ми бяга. Чуш ме много зле, хора. Аз му карам тъпия мотор. Върни ми тъпия мотор. Ой! Той го уби, бе. Аз го убих. Ой! Тъндър. Костенурка нинджа за малко да я пия. Костенурка нинджа. За малко ще я пия. Костенурка нинджа. Костенурка нинджа за малко да я пия. Дава ти си някакъв слабак. Аз съм певецът. Здрасти, Джони. Много си тъп. Сам как не река Джони? Как изгледа? Мишка. Мишке!